Не може да постъпваш така. Не. Какво става? Не може така. Кажи ми, че не си ти. Кажи ми, че не го направи ти. Кажи ми. Аслан, за какво говориш? Какво е това? Виж, гледай. Гледай. Какво е? Какво е това? Аслан... Кажи ми, че не ти съсипа дъщеря си. За Бога, кажи ми, че не си ти. Дъщеря си. Исках само... Какво? Искам внуците ми да живеят под този покрив. Не исках да са нещастни далеч от тази къща. Това е. Какво искаш от Лейля? Казах на Леля да спре да си нати, да се върне в чифлика. Трябваше само да ме послуша, само това. Спри! Майко! Погледни ме! Погледни ме! Аслан. Аз им обещах. Обещах на децата. Обещах им. Обещах им, че майка им ще излезе от затвора. Обещах им, че Лейля ще се върне при тях. Как можа? Кажи ми, как можа? В тази къща има магия. Къщата е прокълната. Изведи баба си от тук. Хайде, по-бързо. Госпожо Секер, да се качим ли горе? Кога се разпаднахме? Исках само най-доброто за внуците си. Вървете. Кога станахме такива? Ти защо не се смееш с децата си? Защо не плачеш с децата? Не си ли майка? Не си ли майка? Какво си ти? Какво си? Исках най-доброто за децата. Искала си най-доброто за децата. Ти ли си най-доброто? Исках най-доброто за децата. Най-доброто за децата. Всички лоши неща в тази къща са защото ти си искала най-доброто. А? Така ли е? Хюлия Суикан. Погледни. Виж тук. Знаеш ли кой е това? Кой е? Лейля. Ти изгори, Лейля. И сега тя ще те изгори. Кой е? Лудият ти син, Джихан. Кой друг? Ето и третия. Аслан. Синът, когато уж обичаш. Аслан, какво правиш? А ако вечерта не минеше както трябва, си деляхме вината. Наполовина за нас и за вас. Всеки път.
Аслан, какво правиш? Махни се. Аслан, спри. Ако тази вечер не мине както трябва, половината вина е наша, другата твоя. Не дей. Аслан, какво правиш? Аслан! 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 Какво направи? Какво направи? Аслан! Полудяли! Аслан, какво правиш? Аслан! Излез от тук. Аслан, какво правиш? Къде отиваш? Пусни ме. Трябва да излезем от тук. Пусни ме. Къщата ми гори. Бабо! Мамо! Батко! Девин! Батко! Девин! Мамо! Добре ли си? Добре съм. А батко? Къде е батко? Къде е? Джейлян,
отдалечете се от тук. Обади се на пожарната. Веднага. Добре. Батко! Аслан! Какво правиш? Аслан! Аслан, трябва да излезеш, Аслан. Хайде, Аслан, бързо! Какво правиш? Ела, Аз се провалих. Тази къща стана ад. Отива си. Джихан! Джихан, братко! Аслан. Аслан. Лейля! Лейля! Аслан. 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 Виж, сам съм. Останах сам. Аслан. Съвсем сам. Аслан. Погледни ме. Аз съм тук. Тук съм. Тук съм, Аслан. Тук съм. Аслан, виж, и брат ти, и сестра ти са тук. Виж, всички са добре. Аслан, погледни ме. Излизаме. Хайде, излизаме. Хайде.